Един от най-интересните аспекти на древната религия, на древните вярвания, всъщност са погребалните практики. Защото именно в различните обреди, които хората следват, погребвайки и изпращайки своите мъртви в отвъдния свят, може да се опитаме да разберем техния начин на мислене и, разбира се, това, което те са си представили за ценностна система на живота на тази земя, защото в зависимост от проведените си дни на земята, ще бъдат възнаградени в отвъдното. Това е и причината следващата зала да бъде посветена именно на тези погребални практики. Още повече, че те при нас се различават доста от вътрешността на Балканския полуостров. Тук мъртвите се погребат по два различни начина. Мъжете се погребат обикновено изпънати по гръб, докато жените свити на дясната си страна, като ориентацията им е на север-северо-исток, т.е. главата им сочи в тази посока. Напълно различно от погребенията, които са в вътрешността на днешна България, в другата част на северо-источната част на нашата страна, където мъртвите се погребат свити на лявата си страна с глава на изток. И тази разлика е показана с експонирането на един такъв гроб, който е вдигнат от разкопките на некропола при селищната могила Голямо Делчево. Едно детенце, което около 12 годишно, погребано от неговите близки именно в такава поза. По-интересното в района обаче е, че не само позите са различни, много по-богати са и самите гробове, което показва, че този регион доста изпреварва не само в, да кажем, идеологическо, но и в материално отношение съседните. Един от най-знаменитите, един от, може би, най-важните гробове, който е проучен през този период, е демонстриран с една цяла витрина, където са показани откритите в него предмети. Това е гроб номер 3 от втория варненски некропол. Намерен малко по-късно от знаменития първи некропол, всъщност той показва именно предпоставките за появата на едно подобно, богато, сложно организирано общество, тъй като в този гроб е погребан човек с прерогативите на висша власт. Той има дълга, много голяма рогова бойна брадва, която не би могла да бъде използвана в реален бой, така че по-скоро използвана в качеството си на някакъв жезъл или скиптър. И именно в този гроб са открити 31 златни маниста, които се приемат за най-раното обработено злато в света. Гробът се датира около 3700-3750 години преди Христа. Варненският некропол е добре известен, открита през 1972 година, абсолютно случайно, по време на строителни дейности в западната промишлена зона на град Варна. И от тогава започват неговите проучвания, неговите разкопки под ръководството на Иван Иванов. Те траят 13 сезона до 1991 година. В резултат от тях са проучени над 300 гроба и тези гробове влизат директно още от самото си начало в световната преса, предизвикват световна сензация и до момента са една от визитните картички не само на Варна и региона, но и изобщо на цяло България. Но в всичките тези над 300 гроба са открити над почти 6 кг златни изделия. Имаме ясно доказателство за наличието на първите структури на властта, за първото общество, в което имаме управляващи и управляване. Това се предполагало преди от разкопките на некропола, че за първи път се случва 1000 години по-късно в Месопотамия, в Египет. И изведнъж се оказва, че на Балканите имаме едно общество, което е много по-ранно и тези процеси вече са започнали. Те се илюстрират не само от многобройните златни предмети, те се показват и от разпределението на тези предмети в гробовете. От 300 гроба златни предмети са открити само в 62. От тези 62 гроба над 5 кг са намерени само в 4 гроба от всичките тези 300. И най-важното, което, и това е
неоспоримото доказателство е, че в тези богати гробове има жезли, скиптри, т.е. символи на властта, такава каквато и до момента се практикува и каквито символи и до момента се срещат в днешните монархи. В случая с Варненския некропол, ролята на жезли играят бойни брадви, чието дръжки са обковани, облицовани с злато. Но освен тях се виждат и различни други атрибути, които тези вождове, да ги наречем така, са притежавали. Това са многобройни оръжия, брадви, лъкове и копия. В погребението от гроб 43, това е погребението на богатия вожд на тази общност с многобройните негови атрибути на властта и на военната му мощ, имаме доста запазен череп. Именно по останките на този череп професор Йордан Йорданов прави реконструкция на лицето на погребания. И ако го погледнем по-отблизо, ще видим, че той изглежда много като нас. Ако срещнем подобен типаж на улицата, дори няма да му обърнем внимание, защото той изглежда много подобно на съвременното население на България. Причината за това е, че в тези погребения хората имат значително количество европеидни, протоевропеидни черти и се приближават към нас. Края на тази великолепна цивилизация, протоцивилизация, протодържавна институция е много загадъчен. Той е забулен в мъгла, защото изведнъж в края на 5-то хилядолетие преди Христа, около 4200-та година, селищата, обиталищата на тези хора са напуснати и некропола също престава да бъде използван. Това е една от най-големите загадки и въпроси в българската праистория. Какво се случва в края на 5-то и в първата половина на 4-то хилядолетие? Тъй като следите от обитаване на население на тази доста голяма територия на Източните Балкани са спорадични, повечето от тях са от първата половина на този период, втората половина нямаме ясни материални останки. Първоначално една от версиите беше, че тук идват едни воинствени народи от Северо-Исток, които с огън и меч унищожават бедните, проспериращи земеделци. По-късно се оказа обаче, че ние нямаме никакви материални доказателства за присъствието, за идването на подобен тип войствени народи или дори да не са войствени. Нямаме и някакви масови погребения, които да бележат подобен тип конфликти. Все повече и повече започва да се налага версията, че постепенните климатични промени правят невъзможно обитаването на тази територия и започват постепенно разселване в околните области, където населението със сигурност знаем, че в края на 5-то хилядолетие нараства и изоставят своите традиционни местообиталища. През каменно-медната епоха просперитета на местното общество се дължи на широк търговски обмен с най-различни суровини. Освен златото, имаме редица суровини, които не се срещат в Североизточна България. Разбира се, най-видимата е мета. Тук имаме цяла поредица различни минерали, които не са местни. Изключително интересен минерал, който се нарича кварц, се правят всевъзможни маниста. Местното население предпочита варианта, който се нарича халцедон, това е кварца с червено отцветяване и правят от тези изключително твърди минерали красиви маниста, част от които са шлифовани. Може да кажем, че това е началото на ювелирството с появата на фасети. По-интересни са обаче скалните породи. Тук нямаме вулканични скали, от които се правят брадви, тесли и длета, използвани от тогавашното население. Те се внасят от различни региони на Балканите. Но специално в гроб номер 43 имаме една чудесна полирана зелена брадва, която е направена от жадеит. Жадеит е една от разновидностите на нефрита, който се среща в Китай, но този е с произход от
Северните Алпи. Имаме не само тази брадва, имаме една поредица серия от по-мънички теслички, които се срещат, също са намерени във Варненския некропол. И най-масово използвания материал, който се среща не само във Варненския некропол, но и изобщо по цялото Черноморие през този период, са изделията, украшението, черупката на мидата спондилус. Това са гривни, различни маниста, от които се правят огърлици. Мидата спондилус е много интересно мекотело. Той до момента се среща масово в Средиземно море. Тя обаче обитава само Средиземноморието. В Черно море не вирее, тъй като на нея е необходима не само топлина, но и необходима и светлина, което мътните води на Черно море не могат да й предложат. При полиране черупките на тази мида получават един изключително интересен пурпурно-виолетов оттенък, който чудесно се допълва с златото, с червеното на Карнелова. Изобщо доста е ефектен. Имаме една изключително интересна находка от Варненския некропол. Това е една малка черна пластинка от обсидиан. Той показва, че тези връзки, които варненци са разпрострели в цяла Югоизточна Европа, покриват и всевъзможни други, не толкова често срещани суровини. Най-стратегическата суровина, която те доставят, е висококачествения кремък. Тъй като кремъка е основна суровина през цялата праистория за направа на най-различни уръдия на труда. И тези висококачествени изделия приготвят в най-различни ателиета. Най-качественият кремък се намира на територията на днешното Лудогорие, Разградско. И именно във Варненския некропол имаме една голяма концентрация на дълги кремъчни пластини, каквато може да се види тук, с дължина от 30-40, имаме най-дългата 52 см, което е изключително технологично постижение за това време. В Варненския некропол са открити множество накити. Всъщност, те са най-многобройните находки от този некропол, тъй като те не само показват, или поне част от тях показват статута на притежателите им, но и някои от тях просто ежедневно са носени от мъже и жени, които просто искат да бъдат красиви. Това е част от техния имидж. Освен на черупката на мидата спондилус, за украса са използвани най-различни минерали. И едни от най-любопитните за нас, макар и изключително дребни като размери, са манистата от гагат. Това е един черен минерал от рода на въглищата, на лигнита, които са с изключително малки размери. Милиметър и половина до три, които са пробивани и тези маниста са използвани за нашиване. Не може да разберем всъщност по какъв начин и с каква технология са направени тези маниста. Просто толкова са фини, толкова са дребни, че не може да си представим как са пробивани техните дупки и как, с какъв инструмент те са нашивани или прикрепени един към друг. След Варненския некропол, разказа за праисторията, разказа за нашето минало, се пренася в залата, в която имаме един постепенен плавен преход от каменомедната към бронзовата епоха. Ако вече видяхме как изглеждат вождовете от каменомедната епоха в техните погребения с многото злато, то тук сме показали с каменни изображения как са изглеждали вождовете на ранната бронзова епоха. Тези надгробни стели, тези паметници са поставени на могилите, под които са се погребвали именно такива ръководители на общността на носителите на бронзовата култура. Бронзовата епоха е един период на изключително динамични промени, непрекъснати премествания на групи населения и многобройни и почти непрекъснати военни конфликти. Именно заради това имаме показано целият арсенал, който хората през тази епоха са използвали. Върхове на стрели, копия, бойни брадви, мечове, тъй като вече с появата на бронза е възможно направата и на режещи оръжия.
изобщо всичкото това, което хората са изобретели, за да увреждат един друг. Метала вече действително започва да бъде използван и като икономически материал. От него започва да се правят истински сечива, с които се обработват най-различни други материали, като дърво и така нататък. Едни от най-интересните експонати, които имаме при нас, са два големи слитъка, които са направени в формата на разпъната волска кожа. Това е формата, под която е била доставена мета на далечни разстояния и този тип изделия, тази форма е една запазена марка на доставчиците от остров Кипър. Както знаем от Илиадата на Омир, именно през края на бронзовата епоха, по време на Троянската война, за първи път в литературата, изобщо в писмените източници, се появява термина траки. И за това се приема, че развитието на тракийския етнос частично поне покрива и късната бронзова епоха, но при нас той се свързва основно с неговия разцвет през ранножелязната епоха. Именно на особеностите на това население е посветена следващата зала, в която имаме показани предмети, илюстриращи развитието на материалната култура на местното тракийско население през ранножелязната епоха. Освен това, ясно е видимо, че този район, в който се намираме в момента, не само Варненско, но и районите на север от нас, са кръстопът на всевъзможни етнически движения. Защото освен погребалните практики на траките, които са изключително характерни с кремацията в урни, които се полагат под най-различни насипани високи могили, ние имаме многобройни находки, свидетелстващи за присъствието тук на скити. Техни съседи, които също като тях са воинствени и също като тях кръстосват на Шери Дош, източната част на европейския континент. Края на 4-3 столетие преди Христа, освен тези разнообразни племена тракийски и скитски, тук се добавя още един етнос. Идват келтите. Знаем, че един от техните владетели, Кавар, е основал своето царство някъде в района на Варненско, най-вероятно южно от Дългопол, в района на днешното село Арковна, но имаме многобройни следи от тяхното присъствие, не само като монети, но и като въоръжение, което е изключително характерно за този северозападен народ. Нашата скромна преисторическа експозиция се опитва да разкаже цялата тази дълга последователна история. Имаме експонати не само специфични, които може да видите само тук, но и изключително представителни, показващи върховните достижения на праисторическото общество за цяла Европа. Именно това привлича нашите посетители, но най-важното, освен тези експонати, е да се опитаме да ги научим да пазят своето минало, тъй като това е част и от нашето бъдеще.